Feline Ninja! Non-stop action с лъжените линии на костенурките нинджа! Хай-я! Хайде, момчета, да ги разбием! Трябва ти само стена, за да изградиш цял нов Feline Ninja свят! Закачай ги както ти харесва и пускай! Изгради уникални въжени лабиринти с комплектите за уникални изпълнения и верижни Z-Line каскади. Пазете се, мутанти! И бам! Z-Line комплекти, костенурките нинджа от Felix Toys.